Много от вас се питат дали съм на море. Не, приятели, не съм на море. Тук съм в един вековен град в Тоскана. Нарича се Сан Джиминяно. С какво е известен? С едни кули, които са били построени през времето на средновековието. Както навсякъде, математиката на това строителство е било много проста. Най-високата кула е била на най-богатото семейство. Така че сега се любовайте на тези чудеса от средновековието. Сан Джиминяно, la città medievale. Средновековен град с кули. С кули. Сега ще ви покажа. Ето. Това са уличките на Сан Джиминяно. Както сами се сещате, лично на мен не ми се ходи. Така че ще погледнете, това най-високата кула. Отсреща. И тук ще завърши цялото приключение. Ето, това е като нашата мания. На времето са строили и всичко е останало тук. Никой не го е занесъл в гробищата. Ето. Най-високата кула е на най-богатото семейство. Ето ги другите кули. Едната от по-високите. Едната е 50 и няколко метра и са взели решение повече да не се строи по-високо. И ето така приключва целият филм. Ето една бърза панорама. Ето.